бях със страхотна мадама. Да, по фармацевт. Не, по маркетинг реклама. Ама страшни цици ти казвам. И като си свали сутиена, гледам силикон. Как видя този силикон, бе? Моля? Ти каза, гледам силикон, а доколкото ми е известно, той силикон не се вижда. Или пък мозъка си да се показва по блявата гърда. Ти ми през не ми завиждаш. Естествено, че никакъв силикон никъде не се е показвал. Ти каза, гледам силикон. Просто как си го видял? Просто се изразих грешно. По-точно го установих на пипане. И как е на пипане? Пълно разочарование. Леле, Карагьосова, какво си направил, бе? Реших да инвестирам в себе си. Едни нови гърди дават друго самочувствие. Как ме намираш? Едва се държам да не скоча. Той позволи си говори за предимства и недостатъците на силикона. О, това не е силикон. Докторът ми каза, че силиконът не е приятен на опипване. Абсолютно е прав твоя доктор. Ама от какъв материал сте гърди? Истински са. Доктор Костов работи по най-съвременен метод. Инжектирал ми е физиологичен разтвор, който стимулира естествения растеж на гърдите ми. Абе, това разтвор не дали някакви странични ефекти, бе? Да, така ми се прави секс, че две не виждам. Виждаш, че ме изпратите до стаята. Не си пада по жени с големи гърди. Добър ден, кой черпи? Карагьозова има нови цици. О, честително ми смокър, понякога ли ще се явяваш? Ами да, щом титлата ми стъпа кокошка е твоя заведение. Петчивте цици да си сложиш, пак ще си останеш на 100 години. Завиждаш ми, защото съм станала временно красива, ти ще си останеш вечно просто. Ай, с тия влиза един силикон, тук се сбиете. Абе, казах, че не е силикон. И за да видиш, Луци, че съм благородна, ще ти дам номера на моя доктор, така като ти имаш нужда. Въобще нямам нужда от никакви доктори. Но една приятелка спечели от тотото и мисля, че е много добра идея да инвестира в визията си. Може ли номерът? Кажа, и мен още ме болят циците от тази операция. Да ти казвам, много добре си ги направиш. Въобще не си личи, че не се изписа. Еми, то до 300 кубика са си като мои. Ох, и аз някой ден ще се изнервя и ще си направя ниците. Тогава изнервяне. Толкова съм му набрала на Жоро. Ще му се обадя, ще му кажа да си ходи през капаната жена. Въобще да не ме занимава повече. Гати идиотка. Всички мъже са еднакви. Абсолютно. Но пък циците ми са много хубави. Моля всички за внимание. Моите цици са по-хубави. Айде да ходим да пушим. Къде е Карагьозова да ме види сега? Що бе си ги мерите? Ако си ги мерите, трябва да съм жури. Дайте ли може някой да почерпи едно питие? Бобе, ела нали? На здраве! Абе, какво сте ме захнали? Не сте ли виждали цици? Това не. И ти да не каза, че не си падаш по жени с големи цици. Абе, кога съм казал такова нещо, бе? Абе! Вили! Да? Вили! Ела! Сидония! Трябва да говоря с теб. Абе, как че не си падам по жени с големи гърди? Абе, прести да гледаш на мен като на сексуален обект, трябва да говоря с теб по работа, ела догоре. Абе, като от цирк, бе, какво е това, бе? Ми брата! Няма да коля да е дошъл! А ти защо ми се подиграва така, като гледаме ти си била при доктор Костова? Личи ли ми? Утре ще проличи тая брада ми от нейните хора. А не докторката ми казва, че няма никакви странични ефекти. Странични не знам дали има, обаче ефектът в лицето е очевиден. Соня, плашиш ме. Какво се опитваш да кажеш с това? Опитвам се да ти кажа, че утре и ти ще си като дядо Коледа. Не, Соня, ти се шегуваш. Това е някаква тъпа шега. Залепила си брада, нали? Изкуствена, нали? Абе, не ме тъпа брата, бе! И аз прете! Трябва да измислим нещо. Аз предавам Сидония се обръсна. Нали утре пак ще поразя? Фили! Опи, аз не ще стана като нея. Вероятно, нали преди съм, че доктор ходи? Още се самоубия. Как не изляза на сцената в такъв ужасен вид? Що бе, то ще е атракция, брататата певица. Имам план! Трябва да идем в кабинета на докторката и да я разобличим. Ще стане страхотна статия. Хирургът мошенник. С големи снимки на Сидония и буба с бради. Искаш да ме снимаш за вечната продали? Няма да стане. Така, значи трябва да я заловим тая, преди да е присъдила бради на половината жени в града. Видите ли, ме? Сега ще покажа тая на Гоша ми съди преди тук. Момчета, няма да се наложи. Що? Докторката е тук. Става вече. Ще те убия! Чакай, будьте Мошеница спокоен, с будьте сипа ми спокоен. живота! Ви се спокойно, дойдох да се извиня
Не мога да я гледам тая вечер. А вие сега защо ме снимате? Вие сте мошенничка, докторе. И още утре снимката ви ще бъде на първа страница, заедно с снимки на нашите две жеги. Чакайте малко кариерата, ще ми засипите кариерата, разбирате. А моята кариера? Аз как да изляза на сцената да пея в такъв вид? Що ме точно атракция? Брадатата певица. Я стига, по-сериозно. Тая интервенция съм извършвала над 1500 пъти, недоволни клиенти нямам. Аз познавам две много недоволни клиентки. Това е частен случай, в който и аз съм жертва, тъй като некадърният ми асистент е объркал проверките и вместо само женски хормони съм инжектирала и малко мъжки хормони, да се получило така нежеланото посмяване на лице. Но за себе си, аз съм го уволнила. Уволнен бил, трябва на брадата, че уволнен. Преди парите ще ви върнат. Доктор Ке, май не разбираш колко става, поснимай ти бе. Виждаш ли този човек е тук? Да. Той ми е приятел. И има пистолет. В пистолета му има 3 куршума. Един за главата ти, един за сърцето ти и един за корема ти. Ако не искаш тези патрони да попаднат там, имаш на разположение 2 часа да оправиш мизерията. След това ще те убия. Чакайте малко, ще ви за малко. Аз не знам дали това е възможно. О, възможно е, още как. Айде, залай се на работа. Тук в бара. В бара. Добре, къде ще заповяда първо? Мисля, че аз съм с по-спешния случай. Докторе, какво ще ми правите? Първо ще се науча да ви обръсна. Ей, това вече е за първа страница. Шарлатани се бради с гътливи жени. Глупости от Павка. Стана ме грешка, сега ще оправи. И ако не успее, Ако не успее, му се отива в зизито. Ама какво сте направили на муцата? Не сте инжектирали магаришки хормони? Да, вие се учите, айде. Ей, Карагьозова, като каза магаришки хормони, на времето имаш един случай, телешката афера. Телешка афера ли? Това е тази телешка Да, бе, афера? някаква ветеринарка беше намерила начин да инжектира на малките бичета хормони и да ги превръща в големи дойни крави. И от тези хормони почнаха да дават мляко. Ей, ама и да следваш, доктор Костова. Вие да нямате нещо общо, Разбира се, че нямам нищо общо с нея. Защо сте си за това? Я по-тихо, моля ви, връщи ми телефона. Нали? Признайте си, вие сте телешки Ама ветеринар. ти ветеринарка ли си била? Аз съм телешки ветеринар, да. Ей, сега беше изгих дивата. Значи такова заглавие телешкият ветеринар заловен в Гаско. И под заглавие. Докторката продължава зловещите си експерименти върху хора. Пак и вие с вашите глупости, бе. Слушайте сега, пред нас стоят 2 варианта. Първият вариант е да ми снимате, да ме арестувате и красивата ви приятелка там за бара да стане завинаги с много прекрасни уши. Вторият вариант е да изтрием снимките, да забравим се случват и всички да излезем чисти. И какво са сделки ни предлага? Щом дори вие ме разбрахте? Арестувайте я! И да жертваме муци? Жертва е муци, обаче Павката става световно известен журналист, ти ставаш световно известен детектив и всички печелят. Павка Тришни. Не, никакви снимки няма да... Историята няма да ви го прости. Чак сега разбирам, що хирургите носили гумени ръкавици. За да не оставят седи гумени по престъплението. Искам да ви кажа, че ви двамата глупаци изпуснахте златния шанс в кариерата си. Утре, като ми брадясат половината жени, вие ще сте виновни. Аз се обичам. Обичаш. Ако си мислиш, тая кучка ще обсипка с благодарствен секс, но се лъжиш. Не се ти за благодарност. Добре, каквото било. Нали приключихме темата? Сега какво сърдиш ли ми се? Вили, Не им чувствам, че ми се сърдиш. Не дей сега заради някакви шибани симки се разваляли шибалното приятелство, добре, не обичаше и толкова. Аз какво да направя? Не ми се усмихни.